Здравейте, здравейте, варненци! Днес съм тук на колхозния пазар на Варна, докато кмета подготвя предстоящото си пътуване до Аржентина, доколко е семейна почивка или ще свърши някаква реална работа, предстои да разберем. В същото време отново никой не мисли за хората. Коцев се разхожда ранни зори тук и обяснява на всички във Варна някакви абсолютни небивалици. Но, както виждаме, тук има кал, мърсотия и смачкане човешки съдби. И няма нищо друго, с което да се похвали, освен липсата на визия и бездействие в целия град, освен тук на пазара. Искам да знаете, не се страхувайте от Коцев. Вече 2 пъти е осъден за липса на прозрачност с влезли в сила окончателни съдебни решения. Ако искате нещо да се оплачете, бъдете смели, той нищо не може да ви направи. Неговите дербействащи заместници са абсолютно безсилни. Ще продължим смело напред.